Политическа партия, партия на зелените и водачът на листата с кандидатите за общински съветници Лъчезар Бакърджиев организираха концерт на площад 20 юли в Карлово. В него взеха участие Дичо от Д2 с новата му рок-банда, Кирил Бошков от БТР и солисти от Мистерията на българските гласове. Ние сме тук, за да покажем, че можем да го направим това, което сме решили. Не искаме да сменим статуквото в Общинския съвет, не искаме да бъдем коректива на следващия Общински съвет. И това ще ни даде възможност, ако бъдем повече, да бъдем по-добър коректив и контрол за това, което ще се случва през следващите години в Общинския съвет. Как решихте да организирате точно този формат на концерт? Този формат е разнообразен, защото започваме с една изключителна изява на Мистерията на българските гласове. Това е културата, която ние не трябва да избягаме от нея. Знаеме, карловци са възрожденци и те винаги ще подкрепят тази култура. Именно те са тук, защото сме приятели и защото искат да ми подкрепят. Искам да кажа, че всички изпълнители тази вечер, които са Дичо, Киро от БТР, създателя на БТР, те са тук само заради мене и за да подкрепят идеите, които аз защитавам и заедно с моите съветници, които предполагам, че ще влезнат с подкрепата на гражданите, естествено, ако ни дадат своя вод за нас. Д2 и Кирил Бошко заявиха, че за тях е удоволствие и чест да бъдат в града на Апостола, да се срещнат с карловската публика и да подкрепят техния приятел Лъчезар Бакърджиев. Много години се познаваме, като ние сме приятели. За мен е естествено в такъв момент да го подкрепя, а и не само това, аз смятам, че тяхната кауза е добра. Защо? Най-общо казано. Ами защото ме радва, че са представители на... Нали, свободно мога да говоря, представители на зеленото, като цвят, който ми е много любим. И за мен да опазваме зеленината в, ако ще и в душите ни, но най-вече в природата, е номер едно като задача. Тази нощ аз не сънувам, държа те силно. Ревнунте от вятъра, от приказното лято, в което ти отдави моето сърце. И като чуя Карлово, Калофер и Сопот, тези градове тук на Вазов и на Ботев и на Лески, винаги ми е приятно да идвам и независимо какво става, имам приятели тук, сега съм при приятели дошъл.
но общо взето ми е готино в такива исторически паметници на България да идвам, защото съм запален по история. Обичам България. Мисли различно зелено с бюлетина номер 3 и кандидатите за общински съветници от партия на зелените. Купуването и продаването на гласове е престъпление.